Както казвам винаги, ЦСКА и на снимка да ги видиш, искам да ги бия. Би за да те уважава. Ей, кока вижкев грозник, свипа си Ален Делон. Ужас. Нямам познат резултат скоро. Кокала, та-та-та-та. Нови два мача в програмата, приятели. Следвайте ме, защото ще ви настигна много бързо в прогнозите. Стремете се да станете първи, за да отидете на финала на Шампионска лига. С мене, може би, или без мене, няма значение. Първия матч е Интер Каляри, серия А. Интер са лидери, според мен няма кой да ги докосне за шампионската титла. Виждаме, че другите отбори са така разклатени и разколебани от превъзходството на Интер. И бих дал точен резултат 2-0. Ще спомена още, че Каляри също не са застрашени от изпадане. 6 точки над зоната на изпадане са, така че бих дал точен резултат 2-0. Следващия матч е френски, Ланс Тулуза. Ланс са втори в френското първенство, но доста точки са от ПСЖ. Така че смятам, че бих дал точен резултат също 2-0. И това е за днес от мен. Утре пак ще се видим.